Аз съм от екипа на Power and Beauty и заедно с моите колеги ще се опитаме да ви дадем малко по-достъпна информация за някои от водещите продукти на световния пазар в момента. Днес ще обърна внимание на Amnotest, който е продукт на Muscle-Tech. Какво точно представлява? С две думи, това е един изключително мощен тестостеронов бустер. Как точно е насочен да работи, ще обясня малко по-конкретно с тези 4 стъпки, които са една от тях и най-важната, разбира се, е, че повишава нивото на свободния тестостерон. Втората стъпка е помага тестостерона, мъжкия полухормон, да не се разгражда до естерадиол, който е женския полухормон. Третата стъпка, която помага за намаляване на серумния кортизол. Кортизол е стресовия хормон, хормон на стреса, който при своите повишени нива може да се получи повишено кръвно налягане, понижена имунна система, дори може да забърза, така да го кажа, процеса на стареене на клетките и още редица други неща, но мисля, че това са едни от най-важните. И четвъртата, последната стъпка е, че засилва, повишава нивата на ендогенните рецептори, които се свързват точно с свободния тестостерон в човешкия организъм, специално при мъжа. За всичко това се грижат ключови съставки и едни от тези ключови съставки са деаспартановата киселина, която е в самия продукт е 3120 мг, която е една доста добра стойност. Освен ако не си закупите отделно деаспартова киселина и може да си направите като количество да е повече. Следващата е борон, която също помага за повишаване на нивото на свободния тестостерон, но в същото време и помага да не се разгражда до естерадиол. Включени са L-карнитин тартрат, който помага в своите дози, които са близо 3000 мг. Точно това да повиши концентрацията на тези андрогенни рецептори, които свързват с тестостерона. И разбира се, не на последно място, са съставките, които са БЦА, аминокиселини. Това са левтин, изолевтин и валин, плюс глутамин. Те, освен като възстановителен комплекс, в същото време се използва точно това да понижат нивото на кортизола. Мисля, че казах, но ако не съм, на тяхната бленда е 5300 мг, което също е една доста добра стойност. Естествено, това са ключовите съставки, но вътре има и цинк, има витамин B6, има B12, има волева киселина, което мисля, че това вече съвсем наистина придава доста завършен вид на този продукт и го прави, може би, съвършен и доста добър, за да подобри вашите постижения в залата на всеки един спортист, независимо дали е бодибилдър или с какъв спорт се занимава. Надявам се да съм помогнал с тази информация да направите своя избор. Ако имате повече въпроси или някакво конкретно питане, винаги може да се обърнете към мен или моите колеги в някои от съответните магазини на Power and Beauty.